Добър ден! Гледате новините на канал 3 в петък, 26 юли. Аз съм Аника Димитрова. Собственикът на ТАТ Груп, Иван Тодоров, е пуснат за издирване в шенгенското пространство. Той е с обвинение в подбудителство за източване на лични данни от НАП на милиони българи. А в сайта на агенцията вече всеки може да провери с ЕГН и телефонен номер дали е сред потърпевшите на хакерската атака. Справката обаче не показва какви точно данни са изтекли. Открива се и специален телефонен номер за проверка за българите в чужбина. С 189 души от приходната агенция ще се свържат лично, защото за тях са изтекли всички налични данни в агенцията. БСП предложиха държавата да поеме смяната на личните им документи, а от ГЕРБ ги обвиниха в всяване на паника сред обществото. Днес внасяме проект за решение в парламента, с което задължаваме правителството да осигури безплатно смяна на личните документи на онези българи, които поискат това, и да създаде добра организация, това да стане без напрежение, опашки и чакане. Предлагаме това да се свърши в 3-месечен срок. Току-що станахме свидетели на политическо хакерство от страна на БСП и лично на Корнелия Нинова с една единствена цел да се всява паника и да се създава напрежение сред българските граждани. Хубаво е да разберат българските граждани, че не трябва да сменят личните си документи. Това, което е изтекло от масивите на НАП, са лични данни. Компетентните органи работят по въпроса и ще бъдат установени виновните, включително и длъжностни лица. Комисия за защита на личните данни има право да обявява всякакви публични и частни субекти. В случая с НАП, особено, защото е публична институция, сте абсолютно права, че една глоба се плаща от публичните приходи, т.е. от данъци. И още по темата. Петцифрена сума може да достигне заплащането на един хакер, който успял да извлече лични данни от различни архиви. Това отчитат експерти. Макар че кибертероризмът у нас е сравнително ново явление, то бързо се разраства и набира скорост. У нас хакерите все повече се използват за търговски и най-вече за политически рекет. Кибертерор, криптоатаки, поразяване на лични данни, виртуални обири и рекет. В глобален план заплахата е реална и мащабна, а извършителите се множат. Хора от бранша у нас издават, че финансовия стимул е водещ, а възнагражденията в сектора често варират в петцифрени суми. В зависимост от държавата и мащаба на атаката е възможно възнаграждението да прехвърли 6 цифри. Като цяло в този бизнес започва все повече хляб да има, ако мога така да се изразя, защото все повече бизнеси вкарват своя бизнес в онлайн пространството и започват да стават зависими от него. С оглед на разрастващия се бизнес на глобално ниво, киберзащитата заема все по-важно място в политиката на компаниите и правителствата. У нас, като че ли тенденцията идва по-късно, но се развива с много бързи темпове, а държавните институции все още не са подготвени за нея. Фирмите периодично правят тестове на системите си за сигурност, но в държавните институции оказва се, такива тестове са по-скоро изключение. Затова специалистите съветват администрацията също да инвестира време и средства, за да се защити онлайн. И към политическите теми. Въпреки че Обединените патриоти изключиха Волен Сидоров, Павел Шопов и Десислав Чуколов, те са готови да работят с останалите народни представители от Атака. Председателят на парламента Цвета Караянчева официално съобщи за промяната в малката коалиция, а в кулуарите от ВМРО успокоиха, че няма опасност за управлението на страната. Обединените патриоти съществуват и без Волен Сидоров, а депутатите на Атака, които не са изключени, могат да продължат да работят с парламентарната група. Така коментираха рокадата представителите на малката коалиция в парламента. Може да останат и да се присъединят към нас, но това е тяхно решение. А от тук нататък питате какво ще се случи. Най-вероятно поредния сценарий с много неприятен край. Ще има викане, крякане. Това, което така сме свикнали с част от Атака. Коалиция Обединени патриоти съществува. Тя продължава своя път. Тя държи на подписите, които е положила в коалиционното споразумение с ГЕРБ. Ангажименти за управление на страната продължават да бъдат и наши ангажименти.
Господин Сидеров не е част от тая коалиция. Ако има необходимост той да договаря нещо отделно с ГЕРБ, нека да се проведат двустранните контакти. От ГЕРБ заявиха, че патриотите трябва сами да разрешат проблемите си, но управлението на страната било стабилно. Политическа партия ГЕРБ имаме един принцип да не се месим във вътрешните работи на други партии. Би следвало всички спорове те да решат сами помежду си. Това не е ли преформатиране на управляващото мнозинство обаче? Няма данни за преформатиране. Аз смятам, че ако има някакви проблеми, би следвало те да се решат в коалиционния съвет. Парламентарната група на Обединените патриоти също не видя заплаха за голямата коалиция. А след като председателят Цвета Караянчева съобщи за рокадата от трибуната на Народното събрание, Волен Сидеров, Павел Шопов и Десислав Чуколов вече са независими депутати. Народните представители повторно ратифицираха международните договори за закупуване на изтребители F-16 блок 70 от Съединените щати. По този начин беше преодоляно и президентското вето, наложено на 23 юли. За закупуването на самолетите гласуваха 128 депутати, против бяха 73, а 3 се въздържаха. Началник на отделче е подписал с българския вице-премиер договорите, пише в тях. Какъв междуправителствен договор? Редно ли е една държава да подписва договори? Нашия вице-премиер с кого? С шофьора на рейса на Пентагона. Ние сме се подписали тук, че ако възникват различия, нямаме право да се оплакваме никъде. Не са споменали само за арменския флот, там ние бихме могли да се обърнем за помощ. Сега искам да ви запитам, как се казва човек, който изопачава фактите, за да създаде алтернативна реалност и фалшиви новини. Първо, договорът е напълно стандартен. Договорът не е само такъв за България. Ето го между другото, ето ги условията. И се дават на всяка една страна, която купува въоръжение от американските 179 страни и организации са се съгласили на тези условия. От 40 години насам. Да, признавам ви, много добър оратор сте. Университетски преподавател, имате опит и като ви слуша човек с отворени уши, прави очи и казва: да бе, аз дали се чуди, защо вас не са ви взели държавата, за да направите това, което прави този голям екип, може би щяхме да купим една половинца на тези. Аз от самолети не разбирам, но разбирам от политически тези. И тук коментираме ветото на президента, това е може би най-глупавото вето в последните 30 години налагано от президент с абсолютно смешни мотиви. Толкова смешно вето не е имало. Приемаме настоящото обсъждане на ветото, наложено от президента, като етюд от поредната сценка на политическия театър. Подкрепям всички колеги и аз самия съм убеден, след като се запознах с мотивите, че същите са лишени от същество. Мотивите са чисто политически, бих казал популистки, и според мен представляват една намеса в работата на Народното събрание. Господин президента е наложил това вето по чисто политически подбуди и бих казал неискрено и лицемерно. Ако господин Радев искаше да възпрепятства тази сделка, защото е убеден, че тя не трябва да бъде реализирана, тъй като не е в интерес на Република България, той спокойно можеше да наложи ветото на 31 юли. Така че ние от Националния фронт за спасение на България няма да подкрепим ветото. Но ще гласуваме против закона. Тема с продължение. Очакват се още огнища на африканска чума в страната. Това заяви земеделският министър Десислава Танева. Междувременно Гърция забрани вноса на свинско месо от България. Подсилен ще бъде и контролът на границата с страната ни. До момента остава в сила бедственото положение, обявено в три области – Русе, Плевен и Разград, но има и две нови огнища в град Искър, област Плевен, и в село Климентово, област Велико Търново. Огнищата при домашни свине вече са 21. Днес започва отложеното умъртвяване на животните в свинекомплекса в Брашлен. Евтаназията там спря заради липсата на подходящ и одобрен терен, в който животните да бъдат загробвани. В опит да се ограничи заразата, там трябва да бъдат унищожени 40 000 животни. Вчера министър Десислава Танева заяви, че в 10-километровата зона за сигурност край Брашлен попадат още два големи свинекомплекса. Според Еврокомисията съществува риск за целия отрасъл в страната ни.
Драстично намалява броят на българите, които биха станали приемни родители. Това сочи статистиката от изследователския център Тренд по поръчка на Националната агенция за приемна грижа. Според проучването, всеки шести българин би станал приемен родител, ако получава заплата. Миглена Петкова е приемен родител от лятото на 2009 година и отгледала над 25 деца до сега, заедно със своето семейство, което я подкрепя и помага в отглеждането им. Да си приемен родител, това е да получаваш всеки ден голяма част от обичта, която 24 часа от живота си безрезервно раздаваш. В момента се грижим за три дечица. 2 на 7 и 1 на 6 годишна възраст. За сега не предстои раздяла. Децата най-често се извеждат при приемен родител заради риск в семейството, било то насилие, изоставяне или невъзможност за тяхното отглеждане. Имаме над 50 деца в 30 приемни семейства, най-общо казвам. Децата, които се настаняват в приемна грижа, са между 0 и 18 години. Проучването показва, че всъщност не намалява подкрепата за приемната грижа, а броят на хората, които биха искали да станат приемни родители. Проучването е доста оптимистично по отношение на нагласите към приемната грижа. В частност, половината от българите одобряват деца в риск да се отглеждат от приемни семейства. Освен това, за да станеш приемен родител, се изисква и много повече от мотивацията да имаш нужда от пари. Ти си родител 24 часа, не ползваш отпуск, не можеш да ползваш болничен. Това всъщност също е голямо предизвикателство и по тази причина много малко хора се и съгласяват да са приемни родители. Над 2000 деца се отглеждат в приемни семейства към края на юни. Това сочат данните на Агенцията за социално подпомагане. От тях 180 са с увреждания. Най-често деца напускат приемните семейства, защото се намират осиновители. А някои пък се връщат при биологичните си родители. От света нова гореща вълна в Европа. Още вчера в Париж и Брюксел живакът надмина 40 градуса, а рекордните температури днес спират високоскоростните влакове във Франция, Германия, Испания и Белгия. Заради невижданата жега, Холандия и Люксембург също регистрираха температурни рекорди. В Париж беше отбелязан абсолютен максимум от 42 градуса на слънце. Заради влагата усещането на моменти беше и за около 50 градуса. Това е най-горещият ден за страната за последните 100 години. Шанзелизе остана празен, а градският транспорт изпитваше затруднения. В Германия историческият температурен рекорд беше подобрен няколко пъти само за денонощие, достигайки до 40,5 градуса. В Белгия термометрите също отчетоха много високи нива, над 40 градуса по Целзий. Холандия подобри националният си рекорд за най-топло време. Това принуди операторът на високоскоростните влакове Талис, свързващи Франция, Германия, Белгия и Холандия, да обяви, че този петък спира продажбата на билети заради аномална горещина. В Северна Франция остава в сила предупреждението за червен код. Същото е обявено и на територията на цяла Белгия. Във Великобритания на места се очаква живакът също да премине 40 градуса. Предупреждения за екстремно горещо време са издадени и за части от Испания и Италия. Това е втората гореща вълна на Стария континент от юни насам. Специалисти смятат, че причините са пряка последица от климатичните промени. Така се разделяме новините в развитие. Следете и на сайта ни, канал3.bg. Спокоен ден!